доброволците трябва да имат зрелостта и разбирането, че те отиват някъде, където освен ползи могат да донесат и вреда. Аз това съм казвала на децата, моите, които са били в институции, че ти не можеш да се срамуваш от изборите, които някой друг е направил преди теб. Ти можеш да се срамуваш само от своите собствени избори. Те се срамуват от изборите, които техните биологични родители са направили, които по никакъв начин не са свързани с тях. И това не би трябвало да е така и не е честно. Здравейте във втори епизод на третия сезон на подкаста Подарени истории. Един подкаст на фондация Подари време. Фондация, която, както вече знаете, се занимава с деца лишени от родителски грижи. Посещаваме децата регулярно и нашите доброволци стават техни ментори и приятели. Подкастът има за цел да свърже вас като зрители с нашите доброволци и този сезон конкретно да придадем малко повече фокус на професионалната подкрепа, която бихме могли да получим от различен тип специалисти. Ще поканим психолози, хора, които се занимават с човешки ресурси и още други, които ще видите в следващите епизоди. Днес мой гост е Мария Киселярска, която е доброволец в фондацията от 3 години. И има над 10 години стаж като специалист човешки ресурси в корпорация, в Каргил. Тя ще разкаже малко повече за това. Самата тя се занимава с софтуера за релокация в компанията, работи в CSR комитета на Каргил, което означава Corporate Social Responsibility или корпоративната социална отговорност, което е нещо, което нас много ни вълнува като фондация. Здравей, Мими! Много се радвам, че си тук. Здрасти, Марта! Благодаря ти. Благодаря ти, че си отдели от времето. Започваме с първия най-любим мой въпрос. Какво те доведе в Подари време и кога? Лили ме доведе в Подари време преди около 9 години, малко след като се запознахме с нея. Лили е човек, който беше гост в епизод първи. Ако сте го пропуснали, върнете се да го чуете, беше много интересен. Лили е много, много интересен човек и тя всъщност вече ходеше на посещения в Самоков. А вие се познавате от? Ние се познаваме от работа. Тогава работехме заедно и тя просто един ден каза: хайде, ела с мене. И аз, да, добре, окей. И отидохте къде? Отидохме в Самоков. Да. И всъщност аз не бях готова. Не бях готова. Коя година беше? Това е, може би, 2016-та, някъде по това време, 2016-2017. И аз отивам в дома в Самоков и, честно казвам, не знам какво съм си представила точно, че ще се случи, но просто беше катастрофално, поне за мен от гледна точка на изживяване, защото някакси моята представа за това какво се случва в един дом, какви са децата в един дом и какво аз бих направила за тях, беше тотално различно от реалността. Просто нищо общо. Отидох там и някакси аз даже нямах обща тема, по която да си говоря с децата. Да, нека да те върна. А какво си мислеше по пътя на отиване на там? Какво всъщност имаше някакви очаквания? Какво си представяше, че ще срещнеш? Всъщност Лили, понеже тя много ми разказваше, тогава за посещението в дома и това колко са яки децата и как всичко, няма какво да се притеснявам, как всичко ще бъде наред. Просто въпросът е да можеш да си поговориш малко с тях. И аз всъщност, като че ли нямах някакви, първоначално, на пръв поглед нямах някакви очаквания, обаче всъщност вътрешно, като че ли беше такова: аз ще отида и ще им дам мъдрост на тези деца и те ще бъдат: вау, аз съм просветлен. Което тотално се случи. И ще стане още първия път. И ще стане от първия път.
И всъщност не стана от първия път. Даже никак не стана. Аз след това всъщност не отидох втори път. И за мен беше показателно, че първо аз не съм готова. Нямах възможност да общувам с... Аз нямах способността адекватно да общувам с децата по това време. И просто бях в тотален шок, нали, как може едно дете да пуши цигари. В смисъл, нали, в училище половината ми за ученици са пушили цигари, обаче не, в смисъл дете в том не може да пуши цигари. На каква възраст беше тогава? Предполагам, че на около, не знам, 26-7-8. Да. И някакси така малко бях... несериозно стъпила на земята, нали така? Имах си някакви представи за това как ще им помогна на децата, как аз много мога да им дам. Тоест ти като си тръгнал от това посещение, по-скоро смяташе, че няма как да се, в случая да им помогнеш, нямаш ресурса да го направиш или просто това не е за тебе? Какво си мислеше тогава? Че това не е за мене. Това не е за мене. Някакси, може би бях твърде... Надявам се вече да не съм чак толкова самовлюбена и не толкова критична към себе си. И може би имах нужда да си променя възгледите за живота и кое е важно. И тогава определено, нали, си мислех, че нещата, начинът по който аз виждам нещата, начинът по който аз виждам живота са правилните. И нали, по този точно конкретен начин трябва да се случват нещата. И просто като отидох там, беше толкова различно от всичко, което съм си представила или какво аз мога да направя. Те просто имаха свой собствен живот, който и по никакъв начин не се вписваше в моите представи за това как един тинейджър, който не живее със семейството си, всъщност би следвало да се държи. И, нали, какво значи би следвало да се държи? Да. И абсолютно out of space от всякъде беше, да, много невероятно първо впечатление. Извън пространството, извън реалността. Да. Да. Какво те накара, сега този е по-интересният въпрос, години по-късно да се върнеш отново на същото място, в същата кауза? Какво се случи през това време? Как мисленето ти се промени? И какъв беше? И дали всъщност тоя, не бих го нарекла провал, но все пак неуспех, който си имала, е нещо, което е останало като несвършена работа през твоя живот и в последствие се връщаш към него, за да го довършиш, като нещо, което все пак знаеш, че можеш да направиш. Има ли го това като мотивация? Може би. Аз обичам да си върша нещата до край, така че да. Може и това да го има като фактор. Но всъщност трябваше да ми се случат някакви неща, за да израсна, да стана малко по-зряла, да започна да възприем, че хората не могат да живеят по начина, по който аз смятам, че трябва да се живее живота. Всъщност в началото на COVID имах едни лични сътресения и претърпях един инцидент. И се случи така, че просто тогава една жена, която за първи път видях предишния ден, ми помогна супер много. Ама без нищо. Безвъзмездно. И просто толкова бях благодарна. Вследствие, след инцидента, имах така доста дълъг възстановителен период. Бях на легло и ми се наложи да правя нещо за времето, което имам, защото лежането 4-5 месеца някакси е така предразполага човек да се занимава с неща, с които дават повод за размисъл. Предразполага за едно задълбочаване вътре към самия себе си. Абсолютно. Да, и всъщност имах достатъчно време да погледна какви са важните неща и какви неща искам аз за себе си, аз какъв човек искам да бъда и че
фактически си казах, аз може би е добре да спра да се изживявам като жертва на някакви неща, които са ми се случили или обстоятелства, защото просто не ми помага това. И горе-долу, като ми приключи целият възстановителен период, ама така, нали, около 2 години изцяло до пълно възстановяване, може би това беше и времето, в което си казах, аз имам един свободен ден този месец. И отворих сайта. И имаше посещение във Враца. Ама защо пак обратно тази точно кауза, не някоя друга? Междувременно в този период на възстановяване бях започнала да правя някакви такива малки неща. От сорта на да искам приятелите ми да ми подаряват тяхно изживяване. Примерно, някой да направи нещо добро за някой друг и после просто да ми разкаже, защото това е емоцията, която нали, е преживяла това, че е помогнала на някой. Имам една приятелка, която ми разказваше как е тичала след един баща с един пакет дамски превръзки в ръката и му обяснява, това лекарство, знаете ли къде да го намерите? Аз сега ще ви кажа. И нали, тая радост, която от това, че си помогнал на някой съсед толкова дори, да я сподели после някой с мен, ми беше много важна част от периода на възстановяването и дори на съзряването, въпреки че нали, това е вече около 30 и няколко в началото на 30-те. И бих казала, че така нали, просто това усещане да се чувстваш полезен, много ми е приятно. Сега, чисто егоистично. Не имам усещането за удовлетворение. И един ден си казах, аз може би съм много по-различен човек, отколкото бях преди. И може би мога да отида пак на едно посещение. Беше ли те страх? Много. Първо, че ми беше страх дали няма да стане пак по същия начин. Дали случайно ще мога изобщо да си говоря с някои от децата, дали ще си намерим тема за разговор. Освен това, първото посещение беше на едно скално катерене, където аз нямах абсолютно никаква възможност да правя скално катерене след инцидента. Но си казах, аз отивам там за да видя децата. Сега скалното катерене е нали, покрай него. Да. И всъщност това ми беше първото посещение във Враца и мисля, че в следващата 1 година нямах пропуснато посещение. И това постоянство, което беше с посещенията ми, просто ми показа, че децата много го оценяват. Защото в началото никой не си говори с новите доброволци. То просто е много трудно да започне... Не е никой, но много трудно се изгражда връзка с някой, който идва за първи път. Те децата всъщност в повечето домове са свикнали с непрекъснато поява на нови и нови хора, на доброволци, които идват еднократно, за да им донесат подаръци и си тръгват и те повече никога не ги виждат. И те толкова е станало като защитен рефлекс да не обръщат внимание на някой, който виждат за пръв път, защото знаят, че няма да го видят втори. Нашата фондация всъщност, както ти много добре знаеш, прави точно обратното, опитва се да направи тези приятелства и посещения дългосрочни, за да може тези деца отново да почнат да вярват на хората и на тяхното присъствие в живота им, защото особено голяма част от тях са местени от едно приемно жилище в друго, после се се озовавали в институция, в дом, след това пък някой ги осиновява, някой ги разосиновяват след това и те са местени непрекъснато от място на място, стават много затворени, интровертни, вследствие на всичките тези промени в живота им и нашата дейност всъщност е пряко свързана с това да оставаме. Да. Така че радвам се, че го спомена. И другото го има, което искам в момента да засегнем, че всъщност в
като с всяко друго нещо, както с приятелствата, с един човек изведнъж, нали, нещо ви свързва още в първите срещи и ставате си много симпатични и започвате да общувате с лекота. С други хора, които са не по-малко окей като хора, не се получава тази синергия. И абсолютно същото и с децата. И ако в един дом при едни деца, възпитавани от едни възпитатели, може просто да не се получи комуникацията лесна с едни деца. Това не означава, че на други места, където има други деца по друг начин възпитавани, всъщност няма да се получи. И моят съвет към новите доброволци винаги е да пробват, ако в първото място, където отидат, не се чувстват спокойни и добре, да отидат на следващото посещение на друго място, за да пробват дали пък там няма да се чувстват по-добре. Или най-добре да дойдат на училище за работа, където има деца от всички домове, около 40 на брой във всяка година на това събитие, което се случва в София, и там на съвсем по естествен начин се сближаваш с едни деца, пък с други не, и започваш да посещаваш дома, откъдето са тези деца, в случай, че имаш желание да продължиш нататък. Така че има начини, просто не се отказвайте, ако първия път, както при теб, не се е получило. Да, аз доста често разказвам историята за моя първи път в буса, когато има нови доброволци, за да могат, нали, да не се обезкуражават от това, че може да е съвсем различно от техните очаквания. Да. Много се радвам, че разказа и при мен. Нека сега да вкараме малко и твоята корпоративен опит. Как този опит като специалист човешки ресурси ти помага в доброволчеството? Аз не съм точно човешки ресурси. Или поне аз не се възприемам като човешки ресурси в може би тази нормално възприемана за България дейност. Основно се занимавах, близо 5 години се занимавах с това да администрирам и управлявам преместването на служители на компанията към Щатите и Канада, по-известно в корпоративния свят като релокация. В последните 3 години се занимавам с самата програма, която използват колегите от екипа ми за преместванията и за управляването на цялата дейност, защото това е наистина една голяма промяна в живота не само на човека, но и на цялото му семейство обикновено. Те физически се релокират? Те се релокират физически, понякога за кратък, понякога за дълъг период от време, понякога за постоянно. И всъщност, как ми помага? Помага ми по един много специфичен начин да си припомням, че човека отсреща си има история и да не предполагам неща за това каква му е историята. Да попитам, ако видя, че има нужда да разкаже, или по-скоро да изслушам, ако тръгне сам да разказва. Много е важно общуването с хората, защото в последно време и аз също го правя. Доста използвам телефон, лаптоп, всичките различни техники. Много се увличаме по технологиите и по социалните мрежи. И в това няма нищо лошо, стига да не забравяме, че живото общуване и общуването с хората е също толкова важно, защото всички ние имаме нужда от внимание, да бъдем изслушани, да бъдем чути, дори от срещната страна да не се интересува от това, което имаме да им кажем. И някакси това ми помага да изслушвам децата, когато имат нещо да ми кажат. Да си припомня, че всъщност те искат да ми го кажат, аз затова съм там, да ми споделят. Да. Има ли някоя история, на която дете ти е споделило и която дете е докоснала така значително да я помниш и до сега? В момента така се сещам за една, която малко е тъжна. Момиченцето, когато аз я видях за първи път на първото ми посещение, и тя всъщност, може би след около година и нещо, веднъж бяхме в стаята, където спи, и ми каза, може ли да ти покажа нещо на твой телефон? И ми показа
някакъв репортаж за нея и майка ѝ, в който, нали, разказват как тя е била нападната от куче и всъщност е имало някакви допълнителни проблеми после. Момиченцето. Да, и аз бях... Първо стана ми много мило, че ми го показа, обаче толкова ми стана тъжно, че се е случило, че, нали, че в момента е в този дом, защото майка не може да се справи с грижите за нея. Някакси... Не знам. Беше много, много такова едно... Може би това бяха едни от първите истории, които са ми разказвали и затова така си я спомням много. Повечето истории на тези деца са много тъжни. Да. Те много рядко ги разказват обаче. Наистина, това е моето впечатление, че много често държат да ги възприемаш като напълно равнопоставени на останалите деца. Сякаш всичко е окей. Те, голяма част от тях дори се срамуват да кажат, че са в институции. Другата част пък са в другата крайност, в която използват това, че са от институции във всеки един момент, защото печелят по този начин внимание. Много такива две групи от хора бих ги разделила деца, но тези, които отказват да го споменават, дори в училище много често не знаят съучениците им, че са от институции. Толкова играят роля на деца в семейства, прибират се вкъщи, лъжат, че се прибират при родителите си, лъжат, че пътуват някъде с семейството си на екскурзии и си измислят един свят, в който всъщност всичко е наред. Или поне според тях, техните разбирания, всичко е наред. Имах такъв случай, в който имахме доброволец, който не пътува с нас от София, е местен от Враца. И всъщност по това време беше момиче в 12-ти клас. И когато тя дойде на посещението, няколко от момчетата, по-конкретно едно момче, той каза, аз не искам тя да е тук. Аз я познавам от училище. В смисъл, виждал съм я в училище, аз не искам тя да е тук. И аз в първия момент не можех да... нали, буквално няколко секунди бях такава, в смисъл, защо? И после ми просветна, че всъщност той се срамува, защото тя не знае, че той е от дом. И му казах, виж, нали, ако нещо се притесняваш, аз ще говоря с нея. Каквото се случва тук, когато види тя тук, това си остава тук. Това не е нещо, което ще се разказва. Някакси се успокои, но... Той може и тя самата той може би не иска тя самата да знае. Да. Но го има този срам, който е свързан с това, че те не са със семействата си, че някой ще разбере, че те живеят в институция. Срам от положението в момента, което реално не зависи от тях. Аз това съм казвала на децата, моите, които са били в институции, че ти не можеш да се срамуваш от изборите, които някой друг е направил преди теб. Ти можеш да се срамуваш само от своите собствени избори. Да, от своите собствени избори и постъпки, да. Да, те се срамуват от изборите, които техните биологични родители са направили, които по никакъв начин не са свързани с тях. И това не би трябвало да е така и не е честно спрямо тях. И едно непрекъснато говорене и в тази посока. Ти не си виновен, че си тук. Просто едни съдби са такива, други са други. Просто радвай се, че си здрав, че можеш да разчиташ на себе си. Това ги прави пък и много по-самостоятелни някои от тях. Още от ранна възраст. Добре, пак се връщам на темата с корпорациите. Не толкова опитът ти като човешки ресурси, а опитът ти в корпорация помага ли ти за работата с децата? Пак комуникацията с хората? Да, за комуникацията просто е основно. В корпоративния свят доста често решения се взимат много бавно. Някой трябва да провери 2 нива нагоре, 3 нива нагоре. И с децата не е съвсем същото, но когато става въпрос за общуването, нали, пак трябва да има изслушване, трябва да има разбиране, че от срещната страна може да не е съгласна с теб.
много често ми се случва да се налага да търся каква е причината за някакво конкретно поведение, защото аз не я виждам, тя не е на повърхността, не е ясна първоначално и доста често, нали, работата ми реално цялостната ми работа, която е свързана с намирането на проблема, намирането на решение за проблема, и инвестирането на време в това да намеря конкретното нещо, което го провокира и защо това се случва, кой има интерес на това нещо да бъде променено, какъв е интерес на човека, който търси решението. Нали, всички тези неща много помагат за общуването с децата, просто защото децата си имат свои проблеми, които много рядко споделят. Споделят ги не само рядко, те много рядко изобщо си ги признават. И за да се достигне до някъде, нали, трябва малко така с повече търпение, с малко по... Типа сега какво знаеш на тая тема и то се започва. Аз тук имах... Аз тук съм излизал, правил съм мели какви си неща и се започва, нали, един разказ, който е провокиран от просто един въпрос. Ти какъв опит имаш? Нали? И не всеки път става от начало, става от първия път. Просто понякога, за да излезе една история наяве, трябва този човек да те е виждал, че отиваш там, че си говориш, дори че си говориш с другите, а не че си говориш с него или с нея конкретно, за да види, нали, че на мен, на теб ти пука. Както абсолютно също е, като работиш в един екип по проект, например в корпорация, в който ти почваш да се доверяваш на един човек и почваш да работиш с него, като го познаваш по-добре. В смисъл, абсолютно всички връзки работят по този начин. Да, и като видиш, че всъщност този човек може да разчиташ на него. Разкажи малко повече за CSR модела, за комитета, който имате в Каргил и може би малко повече и за самата компания. Като Каргил, отново казвам, CSR модела всъщност е такъв корпоративно социално отговорен модел на работа, което прилагат за компаниите, за да бъдат социално отговорни компании. Да. И от кога се появи всъщност при вас? Ти си отдавна там. Той предполагам, не е от преди 10 години, защото това е сравнително нова вълна, или? Не, компанията от доста време има програма, но я развиваме по различен начин в последните няколко години. Каргил е голяма американска компания, частна, която е в сферата на... в голяма сфера, реално. И всъщност в България има два офиса, един в София, един във Варна, които са разпределени по следния начин. Ние тук в София предоставяме услуги в сферата на човешките ресурси, финанси. С няколко организации работим от доста време, като някои от тях са с Националния център по трансфузионна хематология, с който правим кръводаряване. И също така работим от дълги години с Фондация Конкордия, може би вече 7 или 8 години, ако не и повече. Като работим с парк Витоша, също така в направление околна среда и с СОС детски селища по направление образование и с заедно част си партнираме понякога. И така. Това е чудесно. Ти като служител на тази компания, как се чувстваш, работейки в социално отговорна компания и потенциално вече много дълго време? Тоест, това кара ли те да се чувстваш добре и да не търсиш някъде друга реализация професионална? В някаква степен да, защото аз харесвам да съм активна и да се чувствам активна и за мен е важно, освен работата, която, въпреки че си харесвам работата, понякога имам нужда от нещо допълнително, което да ми показва, че нещата, които правя, всъщност имат някакъв смисъл. И
това, че съм част от Комитета по социална отговорност, това на български е много сложно да се казва. Това, че съм част от тази програма, ми позволява да имам усещането, че всъщност нещата, които се случват, имат значение някакво. За мен е важно, че съм част от програмата и ми дава това усещане за общност, което не знам колко хора имат нужда от такова усещане за общностна работа, но за мен е важно. Просто... Според мен не са малко хората, които имат нужда от такава общност. Потенциално, ако решиш да сменяш компанията, с която работиш, би ли се интересувала за това дали следващата компания би била социално отговорна преди да започнеш да работиш там? Тоест, важно ли би било за теб? Да, най-вероятно, защото бих се включила, ако няма да бих започнала да го организирам. Но би било важно, да, защото най-малкото, което е бизнесът, да, целта на бизнеса е да изкарва пари, да върти икономиката, обаче хората, които са част от бизнеса, независимо на какво ниво са вътре, дали са от чистач или от някой, който прави кафе, до изпълнителния директор и всички нива между тях, всъщност тези хора, на всички им трябват пари, обаче парите не са най-важното нещо. Едно от нещата, които се опитваме да си говорим с децата, парите не са най-важното нещо. Но тези социално отговорни програми всъщност за мен са важни не само от това да се дават едни пари някъде, а да има смисъл в даването им и не само да се дават пари. Защото подаряването на време, например, е много по-ценно от това да се дават пари. Факт е, че много организации не могат да съществуват без финансова подкрепа, обаче организация като нашата, ако няма, освен финансова подкрепа, ако няма и доброволци, няма как да съществуваме, нали? Така че... Ние търсим подкрепа обикновено по две направления. Трябват ни доброволци, трябват ни и пари. Да. И предполагам, че всъщност това е основното. Нали, когато една компания допринася не само с продукта, който произвежда, но и с това да дава възможност на хората, които биха искали да бъдат активни, да имат тая възможност да бъдат активни през компанията, за мен това е много ценно. За мен също е много ценно всъщност подбутването на тези хора в посока социално отговорност, защото има хора, както много пъти съм засягала и в подкаста тази тема, че нашето общество не е достатъчно социално отговорно, защото в образованието ни не е изобщо не се застъпва тази тема, нито в детските градини, никъде не се говори за доброволчество. Сега започна последните няколко години, но са единици хора и то в големите градове, които имат такава осъзнатост и корпоративният начин да ги накараш тези хора, в смисъл даваш им ден, в който те да посветят този ден, ти им го плащаш, нали, като работодател, той е платен, но те трябва не да работят, а да отидат да свършат нещо за някой друг, безвъзмезден труд в името на някаква кауза. Това всъщност тези хора ги образова в посока да мислят въобще в тая посока. Защо го правя това на мен? Защо този работодател ми го дава този ден? Защо за него е важно? Аз по-добре да изкарам едни пари за този работодател, отколкото да отида да съдя дървета или да разхождам кучета някъде. Но всъщност е едно такова осъзнаване и по този начин някак си обучаваш служителите си да мислят в тази посока и възпитаваш в тези хора някакъв вид социална отговорност всъщност. Да. Има го момента, като каза за засаждането на дървета и разхождането на кучета, понеже и двете ги правим. Миналата година, може би едно от най-посещаваните ни събития, заедно с фондация Конкордия, залесихме една гора близо до село Пожарево, което се намира съвсем близо до София, може би на около половин час. И всъщност тогава имахме над 60 човека, които дойдоха от фирмата. Те не бяха подготвени, че ще имаме толкова доброволци. И всъщност беше много, много хубаво. Един
сутрешен петък, в който едни хора се намазали с слънцезащита, с шапки, с ръкавици и лопати и копаят дупки, за да засаждат дървета. Да. И просто това е... Супер беше. Ние сме го правили също в нашата компания и то, нали знаеш, тази има една приказка, че ако искаш да си щастлив цял живот, трябва да станеш градинар. Всъщност връзката с земята, почвата по някакъв начин освобождава едни хормони на щастието в човешкия организъм, който ние също така след такова събитие си тръгнахме в много преповдигнат дух. Бяхме всички. Така че да, трябва да ги има тези неща и се радвам, че вашата компания е такава. Какви са предизвикателствата да балансираш между корпоративния живот и доброволчеството? Предполагам, не е много лесно. По-скоро основно от гледна точка на време. Някакси и двете изискват време. Освен това, времето е единственият ни ресурс, който е толкова ограничен. Така че когато се опитвам да си свърша работата и то да си свърша качествено и когато се опитвам да свърша нещо, което е свързано с корпоративните социални отговорности, то също изисква време, което пък трябва да балансирам вътре в компанията, колко време да отделя на едното и на другото. И отделно организацията по посещенията и доброволци, които понякога са не изгубени, но така несигурни какво трябва да направят, дали нещо могат да донесат, могат ли да направят нещо допълнително, някой, който има въпрос. И просто от гледна точка на време и дали нещата са свършени качествено. Може би това са ми двете най-големи предизвикателства. Да. Като част от фундацията и координатор за Враца, сега в момента, каква ти е твоята лична визия за фундацията в бъдеще и как според теб можем да привличаме повече хора от професионалния живот, от корпоративния свят, да ни помагат да ги ангажираме с тая кауза? Тъй като визията на фундацията е да има доброволец до всяко дете. Да. На мен наистина много ми се иска да е така, но също така смятам, че доброволците но следва да бъдат адекватни и много озрели за това хора, защото връщайки се 8-9 години назад, аз не бях доброволец, който трябва да посещава дом. И ми се струва, че от една страна доброволците трябва да имат зрелостта и разбирането, че те отиват някъде, където освен ползи могат да донесат и вреда. И е много важно да имат тази самокритичност, да погледнат вътре в себе си и да си кажат дали всъщност има възможност това да се случи и ако има да внимават. Но това не означава да не ходят, да не бъдат доброволци. Това означава просто да бъдат самосъзнателни и да внимават с нещата, които правят, какво казват, как го казват, защото отсреща понякога могат много някого да наранят. Това ли ти беше въпрос? Не, въпросът ми по-скоро беше как да привличаме все пак тези хора, които са самоосъзнати, които мислещи и работещи върху себе си, как да ги привличаме в фундацията от професионалния свят, от корпоративния, Може би трябва да има малко повече видимост на самата фундация. Знам, че в последните няколко месеца има доста посещения и интервюта, които се случват и също така смятам, че сме на добър път в това отношение, но за професионалисти, които да се включват, не знам дали професионалисти е правилният термин, защото всички хора се занимават с нещо, но по-скоро за да стигнем до повече хора, които биха искали да се включат и които биха наистина имали въздействие върху живота на децата и върху това да им бъдат добри приятели. Струва ми се, че просто трябва да стигнем до повече
не само компании, но и до повече организации. Защото как разбират хората за една кауза, когато каузата направи нещо или когато някой му я препоръча. Или при мен стана с препоръка. Добре, следващия ми въпрос е и предпоследен. Как обществото ни, нашето българско, да стане по-социално отговорно? Тук излизам от корпорациите и говоря за обществото като такова. Според мен това ще стане много трудно. Но ми се струва, че нека да сме оптимисти. Със сигурност, да. Нека да сме оптимисти. Имаме много работа в тая насока. Като начало трябва да излезем от идеята, че нашия живот и нашия свят е център на Вселената. Не знам дали става през образование, но със сигурност става чрез приятел. Защото голяма част от моите приятели, които знаят, че аз се занимавам с това да правя посещения във Враца всеки месец и това, че отделям време за децата, те нямат, може би нямат разбирането за това, какво всъщност наистина представлява това едно посещение. Обществото ни има нужда да бъде малко по-хармонично, малко по-сплотено, за да може да бъде с повече доброволчество в него, да има място за доброволчеството. Да спрем да се гледаме едни други критично и да не сме доволни от това, какво прави съседа, ами да сме малко по-сплотени в това да си оправим заедно. Да, и да не чакаме някой друг да ни свърши работата. Ако мога аз да си я свърша, защо да не си я свърша? Някой имаш пред политик? Дали е политик, дали е институция, държава, но в крайна сметка гражданското общество е критичен фактор в развитието на държавата и на това как се развива, на къде върви политиката и какви хора ни управляват. Защото когато имаме едно силно, сплотено гражданско общество, то тогава, поне според мен, в повечето случаи си представям, че ще има по-голяма критичност към това, което се случва и ще има по-нисък праг на търпимост към неща, които не следва да се случват. Харесва ми. Това има оптимистична нотка. Тоест, това, че някой си мисли... Въобще мисленето, това не зависи от мен, е много погрешно. Да. И мисленето е, напротив, всичко зависи от мен и от начина, по който аз ще променям средата, в която живея. Много ти благодаря за този разговор. За мен беше много, много приятен. Последният ми въпрос е, ако трябва да убедиш някого с един аргумент да се присъедини към нашата кауза, кой би бил той? Няма нищо по-хубаво от това да бъдеш приятел на някого. Просто дава такъв невероятен смисъл да бъдеш приятел на някого. Заради приятелството. Заради приятелството. Много ти благодаря, ми беше ми много приятно. Благодаря ви и на вас, че бяхте с нас в този епизод. Надявам се да сте си взели нещо от епизода за себе си. Надявам се да ви е било интересно и ще ви очакваме следващия път.